Любими моя, преди да продължим напред с това видео, както всеки път, моля, не взимайте нещата, които ви казвам като съвет как да третирате умовете и телата си. Това видео просто ще сподели моя опит с медитацията и това е. Нищо повече. Според много достоверни интернет източници, като например Wikipedia, медитация е практика, в която дадено лице тренира ума или предизвиква режим на съзнанието, за да постигне физическо, емоционално, умствено и духовно развитие. Тази статия е Маниче. Моето любимо ръководство и синтез на интервюта с успели хора, забелязвах една тенденция, че много от хората, които са успели и са много добри в сферата си, всички от тях имат навика да медитират по един или друг начин в ежедневието си. Затова и аз си казах: Харисто, що ми искаш да се успешен, моето обче, ще медитираш. Така реших да опитам да медитирам. В моя дългогодишен опит, богат, житейски, ми се е случило да медитирам и друг път. На събития за личностно развитие, на някакви места, които не са. Но никога не съм го правил системно и като навик. И тъй като аз самия не съм медитативно гуру, реших да използвам различни приложения за смартфон, да ги тествам, които са приложения с така наречена водена медитация. Приложенията, които използвах, са три: Headspace, Waking Up на Сам Харис, Calm и Oak. Oak така и не го опитах, защото не знам защо, дойдоха ми много вече всичките ти приложения. Препоръчаха ми го. Мерси много за препоръката, Живко, но така и не стигнах до него. Calm, приложение, което не бих препоръчал, струва ми се най-базово и много поп-фолк. И самия начин, по който говори дори на водещия, е много тъп. Така че не ми хареса въобще това приложение, въобще не ме предразположи да се отпусна. Много, много афи в работа. Това, което препоръчвам най-много, е Headspace за стартиращи, защото при него нещата са много ясни, много straightforward. Има и мъжки и женски глас. Може малко мъжки да ви стори дразнещ началото, но е много готина водена медитация и буквално ти казва какво да правиш във всеки един момент. И просто ако нямаш никакъв опит с това нещо, се отпускаш, слушаш водещия и си яко във филма. Първото нещо, което ми излезна преди малко в Headspace, беше Politics Without Panic. Скандал. Това е приложението според мен, най-доброто. Имат готин трайл период и после вече не е много скъпо, мисля, че беше 14 евро на месец. Абе, бая е за България, ама какво се прави. В другото приложение, Waking Up на Сам Харис, за тия, които си пуснали и слушат, той изглежда е така, началния екран, в него има информация, която казва, че ако пишеш на customer support-а, ще ти дадат приложението да го използваш безплатно за цяла година. Просто е така, без да питат въпроси или нещо. Кажеш им, че искаш да го ползваш и те ти го дават. Колко яко, не мислите ли? Всяко от тия приложения има някакъв интро курс. На Headspace е 10 дни, на Сам Харис е 28 дни. Освен продължителността, основната разлика е в методиката, която използват за въведение в медитацията. Докато при Headspace нещата са много straightforward и ти казват какво точно направиш. При Сам Харис нещата са много по-различни. Той просто ти дава различни методи, запознавате с различни начини да влезеш в медитация и не ти кажа какво точно направиш, дава ти насоки, през цялото време говори и малко процесът е по-скоро като някакви разсъждения, отколкото като наръчник на какво да правим. И ти набива много, много дълбоки филми. Толкова дълбоки, че понякога се чуеш дали това нещо е нормално, типа на погледни сега, имаш ли усещането, че си зад лицето си, кой всъщност сте там, кой е човек, който мисли. И мисля, че ако човек не е много навътре с тази духовна практика, мога му стори супер голяма лудница това нещо. Както и до сега съм правил някои експерименти с 30-дневни предизвикателства, исках това да е нещо подобно, но един ден пропуснах. Без да искам, неволно, прибрах се късно и заспах. И на другия ден осъзнах, че съм си пропуснал медитацията и започнах доста да се осъждам. Затова всъщност аз започнах юни месец да правя този чалендж, сега сме ноември. И затова реших, че за нищо не ставам и няма да го правя.
Но продължих да си медитирам почти всеки ден, понякога да пропускам, но без да се осъждам. Мисля, че това е целта. Всъщност не знам дали съм медитирал наистина, да се опитвам да медитирам. Аре, така ще кажа. Тук съм в парка ми, на пейката ми, с колелото ми и опитах да си направя медитацията ми, да се чаленджна супер много да я направя до пътеката. Беше доста тегаво, тък му си мислех, че успявам. В момент, в който едно куче не изла, се едно до кръка ми точно не подскочих. И беше доста тегаво. Може би по-добре някъде малко по-далеч. Пак да има звуци, това много ми хареса, колко много звуци, колко неща случваха, как усещах вятъра, обаче тумъч, просто някакви хора минават покрай тебе. Не може така човек да се отпусне и да наблюдава какво се случва в мозъка му. Много хора си мислят, както и това безумно интро, което направих, че нали идва някакъв човек, трябва да седнеш поне на йога курсовете, които съм ходил, там има някаква така медитация, релаксация. Тая поза, в която се кръстосваш краката, е супер неудобна и аз не мисля, че въобще съм способен да изпадна в някакво състояние на медитация. Хората, които преподават, това го знаят, за разлика от някои йога учители, според мен. И затова е много важно позата, когато искаш да медитираш, гърбът ти да е изправен, но ти може да си седнал на стола, може да си седнал на дивана и краката да си горе събрани. Може да си сложил тукличка отдолу, може да си облегнал на стената. Не е нужно да си кръстосал краката и да се правиш, че ти е удобно. Ако на някому е удобно, супер, ама на мен не ми е. Окей, това е. После си пускаш апликацията, те там ти го обясняват това и те гайдват какво да правиш. Поред мен човек не трябва да се опитва да медитира, защото е много успешни хора го правят или защото ще отличат директно някакви ползи от това веднага. Разбира се, това и до някъде ме има потикне да го правя, но разбирам, че това е една практика, в която човек се обръща към себе си. И в днешния супер забързан свят, в който дори да живеем на спокойно място, постоянно се цъкаме на телефоните и нон-стоп се вълнуваме от света, нон-стоп имаме информация за света, постоянно имаме този страх, нали, от missing out, FOMO. И мисля, че това, понякога забравяме какво е да седне човек дори за 5 минути сам и да не прави нищо. А това е много полезно, особено ако човек иска да е креативен, да създава нещо. Просто да се отпусне, да не прави нищо, тогава идват разни работи в главата. Току-що обсрещнах изгрева на това почти празен плаж. Мисля, че това мога да се брои за днешната медитация. Waking up самия апред разполага към идеята, че медитираш сутрин. На мен това не ми се получи. Просто сутрин е момент, в който аз не знам на кой свят съм, камо ли да се опитвам да се осъзнавам, че съм тук и че не знам с какво. Трябва ми кафе, брат. В апа на Сам Харис има едно нещо, което се казва Meta-Loving Kindness. Е такъв вид медитация, в която човек концентрирано насочва мислите си към негов познат приятел, човек, който избере. И му желая хубави неща. Продължение на 10 минути. Воден от Сам Харис. И наистина да мислиш нещо хубаво за другите има такъв невероятен позитивен резултат върху теб самия. Просто да си помислиш нещо хубаво за някой човек, който е важен за теб. Съветвам ви да го пробвате. Опитах се току-що да направя ден четвърти от интро въвеждащия курс на апа на Сам Харис, който наблягаше на звука. И според него може да медитираме на всякаква обстановка. Съм на някакъв комплекс тук с басейн. И в този момент, малко почти към края на медитацията, има някакво уменско партия, не знам, пуснаха някаква бясна чалга от 90-те години. И според Сам Харис, всяка обстановка е възможна и предразполагаща към медитация. Звуците просто присъстват, но това беше много трудно и чаленджинг. Тък му дигнах телефона, запиша. И за финал, моите приятелите, искам да ви оставя с една мисъл. То не е мисъл, ами... Нали знаете как понякога някои хора казват, че медитират, докато просто мият чини, извършват някаква монотонна дейност, или докато тичат, или правят нещо подобно. Имате ли вие някакво такова занятие?
аз сега ще отида на танци и понякога това ми се отразява буквално като медитация. Защото просто изключвам, не мисля за нищо друго и съм се концентрирал само на това нещо. А пък ако го съчетаеш и с музика и, и нейното изразение с тялото си, нещо уникално. Затова, че това е един мой друг начин да медитирам. И ако ме питате дали ще медитирам сега всеки ден, със сигурност няма да го правя. Или може понякога да го правя по този начин, със сигурност ще продължа да го правя по други начини. Окей? Благодаря много, че останах с мен до края отново и в това видео. И ще се видим съвсем скоро. Чао! Караш колело есента в парка. Също може да е форма на медитация. Не мислите ли? Колекта на вежда